Така, здравейте и днес ще играем Quick Draw. И да, нека да започваме. И така, Lion, това е лъв, не знам как ще го нарисувам, но мисля, че само главата трябва. Ох, какво стана, бе? I see garden Нещо се hose, бъгне. or Бъгна. octagon, or apple, or pear. I see teapot, or bear, or cat. Sorry, I couldn't guess it. Skyscaper. Така. Lollipop. Lollipop. Еми, не знам какво е това. I see nose, or suitcase. I see garden hose, or line. Ant. Това е мравка. Така. I see line, or broom, or rake, or the Eiffel Tower, or arrow. I see person, or pliers. Sorry, I couldn't guess it. Ето, чакайте. Така. И сега да започваме. Така. Лейдър, това е стълба, мисля. Да видим. I see line, or leg. I see crayon. Oh, I know, it's ladder. Трък. Камион. Така. Няма да I спомням. see line, or garden hose, or pillow. I see bathtub, or van. I see trailer. Sorry, I couldn't guess it. Солник. Така. I see moon, or circle, Ето or такъв. apple. I'm not sure what that is. Какво? I see strawberry, or onion. И да, хора. Сега трябва да нарисувам mailbox. Това е почтенска кутия. I see line, or fork, or street light, or flag. Oh, I know, it's mailbox. И да. Сега е birthday cake. Така. Вие как ще го нарисувам? Birthday cake. I see square. I see suitcase, or television, or oven. I see lantern, or soda can, or calendar. Торта. Sorry, I couldn't guess it. Там birthday cake. Helmet. Това мисля, че беше щит. Не съм сигурен. Нещо от сорта или... Не знам. Каска е. Така. Каква е по-точно каска? I see line, or sock, or computer mouse, or bread. I see water, or cupcake. Sorry, I couldn't guess it. Календар. Окей. Така. Календар. I see leg, or tooth, or soda can, or bucket, or toothpaste. I see cooler, or calculator. Oh, I know, it's calendar. Успях. Така. Сега трябва да нарисувам sink. Sink е мишка, хора. Така. I see garden hose, or pillow, or shoe, or submarine. I see flying saucer, or hat, or lock, Аре, бе. or computer mouse.
Sorry, I couldn't guess it. Това беше такова. Това беше точно както трябва. Сега трябва... Опа. Чакайте. Сега трябва да нарисуваме frying pan. Ето го. И по 20 секунди. И да, хора. Забрах да ви обясня какво се прави в тази игра. Целта на тази игра е да нарисувате нещо по 20 секунди. И имате общо 6 неща, които трябва да нарисувате. И това ви го дава, за да ги нарисувате. И общо взето това е играта като цяло. И да. Друго не знам. Штойнг. Е така, хоп. Бам. Така. Нека ги махнем тези неща. И да. Сега трябва да нарисуваме тиган. Това е лесно. I see line. Така. Or string bean. Чакайте. Or hockey stick. Or computer mouse. Всъщност не е лесно. I see mouse. Or shoe. Or garden hose. Чакайте. I see line. Or nose. Or cherry. Sorry, I couldn't guess it. Не можах. Хора, мисля да е това всичко от епизода. Мисля, че това ще бъде. Нямам какво друго. Ще остава долу линк в описанието, ако искате да играете играта. Може да има и други епизоди на нея. И да, ако искате да играете, ще остава долу линк в описанието. Ще остава долу линк. И да, и вие идвате тук и си рисувате нещо за под 20 секунди. Имате тези 20 секунди. И да, това е общо взето от играта. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, моля абонирайте се за моят канал. Споделете клипа. И да, това беше всичко от този клип. Не знам какво ще бъде следващия клип, но... Ай, чао! Bye bye.